Здравейте хора, Нико Столайсти тук. Сега в момента сме на връх Снежанка в Пампорово. Предния влог ме видях, че не ставам за шофьор, но сега виждате това. Виждате тук, бяхме на кулата преди малко. Виждате какво е голяма, поне 100 метра е тази кула. Тук също да ви кажа, има много готини ножки. Да, ножове, буквално яки ножове. И ето тук имаш, ето това е лифта тук, на който се спускахме, трябваше да го заснема, ама не можах. И ей ги ножките, тук виждате какво се стана. Направо яки, много яки. И тук се минава. Виждате колко много яки неща тук. Искали се вие направо да отидете направо на асансьора, не знаете колко е яко. Качвате се на колата и гледате отгоре на върха, на самата кула, на върха. Честно и казвам, на върха, на самата кула. Гледате отгоре и виждате, че е много яко. Също така, тук има и близалки, но не ги близалките. Но няма си купим, защото аз не ги обичам такива близалки. Тук също има и един ресторант, в който може да... Ето, сега ще покажа табелата. Малко не се вижда, защото много слънце има, защото затова съм с шапка, защото много ясно, че има слънце. Ето тук, виждате, че има много... че има ресторант тук, ето дори там има хора в момента. Но това като цяло хора, не че не можах да ви покажа как се возим в това. Че сега в момента не сме на върха, но ви благодаря, че гледахте това видео, надявам се да ви е харесало. Ако е така, не разбравайте да оставите един лайк. Трябва вие да отидете на това място, направо е супер яко, брутално. Просто и вие искате да отидете. Също има и още един ресторант там, сега ще отидем до него да го разгледаме. И има също и един батут, както виждам. Има и батут, аз съм за сандали в момента. Има и батут, сега ще го разгледаме. Гледамто, че не мога да спирам на пауза. Тук има малко батерия, така че след малко ще трябва да приключвам. И тук има и малко люлки, ще се полюлея малко. Я тук са покати. Ето колко е яко тук. Оп, сега ще видим колата. Чай тук да поседнем малко. Опа. Така. И его батута. Чайте, че остава 15% батерия. Его батута. Може би не виждате, нали пак ви казвам, защото е малко слънчево, не виждате. Чакайте да се премести ръката. Его ресторанта. Да, знам, кратко беше малко влогчето, но... Влизаме в момента. Знам, че кратко беше влогчето. Сега ще се полюлеем на люлката. Тото и не става. Нищо не става. Абе, как да седна на тая? Седнах. Люлея си в момента. Ако си чуете, сега камерата се движи в момента, са люлея, виждате. Там по-нататък е... С баба ми сме в Пампорово. Също така, като се прибера, също така ще ви покажа нашата стая, как изглежда в хотела. Мога също да направя няколко влогчета, да показвам стаята в хотела, но виждате тук, че има много як ресторант. Да, съм сега чуете, защото камерата се движи, защото съм лия. Така, виждате, че отзад има ограда и коле. Сагана. Много сега ме... Така вече станах от люлките и ще отидем. Пази се от падащ лед. Какъв падащ лед, бе? Има една табелка, пази се от падащ лед, ама не мога да разбера какво означава. Пази се от падащ лед от град. Да се пазиш от какво? Тук някакъв падащ лед ще има. Така, сега отиваме при его там. Другия лифт, той е много далеч. И сега ще отидем набързо.
Сега на бързичко ще отидем и другите нашите от нашата група. Там са малко напреде са. Но сега ще ги... И ги нашите от другата малко са напреде. Да. Тук също ви показах яките ножки. И ги нашите тук напред. Тук е много яко хора. И вие ще искате да отидете тук. Само да ги видим нашите какво сега правят. Чакайте да ги питаме сега как беше на лифта. О, какво правите? Как беше на лифта, бе? В лифт петля, мързи. Бяхте пежали, бе? Да. Забравих. Вече таковахте ли? Да, ние се качихме на колата. Много яко беше. Асансьор. Да. По-яко е да си с такова. Да, спешали. Да, вярно. Лифта беше също много яко. Защото Лифта е много си нагоре. Много си високо. Аз съм бил приснен. Какво имаше там? Бягаше ма ли някъде малко? Бяхме с... Бяхме на върха на кулата. С асансьора отидохме. Отидохме с асансьора от върха. Не, отиди червеното там. Да, бе? Не на червеното, бе. Където са антените. Тук. Отгоре. Асансьора къде? Отгоре. Асансьора е вътре. Сега си вземете билет. О, Ники, нахраните? Плаща ли са? То трябва да си вземеш билет. До 14 години е за 3 лева, мисля, че беше. Ти колко пари даде? Забавям, не? Малки деца. Ти хапна ли торта? Хапнах. Сега тук не хапнах. За малки деца. Другите ядат ли още? Не ги знам къде са другите. За малки деца. Още сигурно са вътре, ма не ги знам. За малки. Защо не ги няма още? Колко са и за малки деца? За под 14 до 14 години. Всичка възраст до 14 години е 3 лева, бе. Дори и за мене. Те коста. Да, бе. Коста. Стой тук наблизо, защото може да излязат и да кажат, които сме с лифта, да се качваме и да се прибираме. Добре. Тъй, че да обикалям да те търся. Тук искам наблизо да се Добре, бе, тук съм наблизо. Хора, това ще края на влога. Надявам се, видеото ви е харесало. Дайте по един лайк, ако искате да правим още такива влогове. И ще видим следващия път. Чао!